Старият вол. Всякога, когато си спомня детинството, за топлото домашно огнище, за родното селце, кацнало на високото право срещу слънцето, за малката рекичка, при която си играехме, в паметта ми изпъква и едрата кокалеста снага на Белчо, нашия стар вол. Влачило ралото дълги години безропотно, с великото мълчание на волската душа, той беше вече изнемощял и остарял. Баща ми беше го отгледал от мъничко теленце и знаеше целият му живот прекаран в труд и покорност на съдбата. Той обичаше тоя стар труженик, негов другар, не помнеше нищо лошо за него, жалеше го от сърце и, макар и негоден, не иска да го продаде, нито да го мъчи повече с работа, а го остави да живее свободно и леко на старини. Бедният Белчо, какъв мъченишки изглед имаше и каква кротка душа носеше. Той беше най-едрото животно в селото, бял като пряс пасняк, с големи, тъмно бисерни рога, извити над челото му като лира. Белчо обикновено лежеше на двора под сайванта, обиколен от грижите на дечурлигата. Ние го чешехме, милвахме, носехме му храна и кичехме рогата му с големи китки. С тях той приличаше на стар сватбар, изглеждаше смешен, но не ни се сърдеше. Той стар добряк ни гледаше приятелски с големите си черни очи, толкова спокойни, мили, умни и жални, като че искаше да каже нещо. Ние се взирахме с тях и питахме приятелски: какво, Белчо? А? Кажи, искаш ли нещо? Белчо заклащаше глава, въздишаше дълбоко и почваше бавно да преживя с беззъбата си уста. Ние му давахме много храна. Той вечно ядеше, вечно преживяше и при все това беше страшно мършав. Хълбоците му бяха хлътнали дълбоко, ребрата му се четяха и кокалите, и плешките, и прешените на гърба му изпъкваха като зъбестите чуки на стара планина. Всяка сутрин Белчо ставаше, отърсваше се от сламата, обризваше си изтръпналите от лежане места, излизаше изпод сайванта и тръгваше към реката да пие вода. Той вървеше бавно, спокойно, равнодушно и държеше главата си гордо, сякаш съзнаваше великото дело, което е оставил зад себе си. И със своите хлътнали хълбоци, с красивите си рога, на които стояха нашите китки, с чистотата на космите си, с цялата си едра господарска фигура, той будеше почит и всички се спираха да го гледат. Белчо отиваше до реката, пиеше вода и пак спокойно, без да погледне на страна, се връщаше на мястото си под сайванта. При вечер той пак излизаше самичък, непоканен и неподкаран от никого, и пак се връщаше. Той никога не грешеше часовете на тия малки разходки и хората по тях си мереха времето като по часовник. Лете понякога го пращахме на паша с селските говеда, но те ходеха далече по горите, катереха се по баирите и каманаците, а това беше трудно за него. Вечери изоставаше и се връщаше късно. Един път той се изгуби и баща ми цяла нощ го търси по гората. Намериха го изостанал и уморен да лежи на един път. Тогава баща ми реши да изпраща Белчо не вече с говедата, а с телците. Те не ходеха далеч, не се завираха по горите и по него нямаше опасност да се загуби. Първия ден Белчо не иска да върви с тия палави дечурлига и се върна обиден, още не излязал от селото. Телчарчето на празно бе се опитало да го откара. Белчо беше му изфучал така сърдито и така страшно бе си навял рогата към него, че то се оплашило и го оставило. Втория ден пак го накарахме. Той отиде, но към обед се върна сърдит и недоволен, с пострадало честолюбие. Телците, тия луди мълчугани, с завити опашки и волни подскачания, бяха го обидили със своите немирства. След няколко дена Белчовата упоритост беше победена. Той се покори на съдбата с примирението на мъдрец. Хората излизаха нарочно да го гледат, като тръгва. Когато телците се събереха и тръгнаха сред облак прах, подкарани от телчаря, Белчо се успоредваше с тях и тръгваше от страна, като учител край децата.
От време на време той изфучаваше към някое немирно теле и показваше острите си рога. Сутрин рано, щом Белчо чуеше гласа на телчаря, излизаше из портите и се изпречваше на мегдана с очи, отправени към зеленото поле, над което първите слънчеви лъчи току-що пускаха росните капчици, и дълго гледаше нивята, които е попорял, ливадите, дето е работил, дето някога е пасал млад и як. Влажните му очи гледаха тъжно, дълго и не можеха да се нагледат. Той въздишаше дълбоко, като човек. Какво ли ставаше в тая безропотна, мълчалива душа? Веднъж Белчо заболя. Той не злезе из саванта, не отиде на мегдана да погледне полето и остана да лежи. Тялото му беше нафуняло, космите настръхнали. Той трепереше трескаво, очите му гледаха болно и в тях се четеше мък. Покрихме го с чул, дадохме му храна, което той не посегна към нея. Дадахме му вода, той натопи ноздрите си, извърна главата си като че ли отвратен и изпъшка тежко. Повикахме бързо на Албантина, който знаеше и да лекува. Той го прегледа внимателно, дърпа го за опашката, тегли му ушите, обръща му клепачите, най-после му надуха с цев някакъв лютив черен прах в носа и го остави. Няколко дни Белчо лежа страдащ, съсипан, като не поглеждаше нито храната, нито водата, която му носехме. Той отслабна страшно. Тялото му стана плоско като дъска. Когато почна да яде и да се изправя, той едва се държеше на краката си. Един хубав пролетен ден, празник беше. Хората се връщаха от черква весели и пременени. В нашата градина бяха нацъфтели старите сливи и беха се привели една към друга засмени като баби, натруфени за сватба. През нощта беше валяло дъждец, въздухът беше пресен, небето чисто и ведро. Слънцето бе изскочило над баирите светло, хубаво, празнично, като че бе излязло из черква заедно с хората. Белчо имаше по-бодър вид. Зарадвани от неговото оздравяване, ние му вързахме на рогата големи пресни китки от млада коприва и глика и сливов цвят. Изрешихме го, изчистихме го. Той ни гледаше другарски и примижваше от удоволствие. По едно време той стана и бавно се отдели от нас. След това тръгна и, като се крепеше с усилие на краката си, излезе из портата и все така величествен и хубав, какъвто си беше, само че много по-слаб. Поискахме да го спрем, но мама ни каза да го оставим да се разходи. Тръгнахме след него. Белчо се отправи по пътя към реката. Хората, които не бяха го виждали няколко време, се спираха и казваха: бедният Белчо. Той спря до малкото мостче, пи вода, стоя дълго и като никога не се върна обратно в дома. Прегази реката и се опъти към близката наша нива, дето се люлееше току-що вретенилата ръж, в чието вълни се обаждаше пъдък и като към над която играеха малки пеперуди. Белчо спря към нея, погледна я като нещо познато, близко и откъсна няколко стръка трева от синора. После пристъпи един-два пъти и отведнъж се заклати цял и се строполи с болна, дълбока въздишка. Изплашени ние припнахме да кажем вкъщи. Когато се върнахме пак с баща ми, Белчо лежеше мъртъв край нивата, с глава изопната върху цветистия слог, с очи отворени широко към синьото небе, жални, мълчаливи и хубави, но вече без поглед. Така умря тоя стар труженик, тоя мълчалив наш приятел. Край нивата, която той някога беше орал и край която дойде да сложи уморената си глава, ние погребахме стария вол в дълбок гроб, като се погребва човек. На тоя гроб, обиколен с бели камъни, пролети растеше разкошна трева. Местността, дето се намира тоя самотен покой, хората нарекоха Белчов гроб.
И до днес, когато посещавам селото си, аз не забравям да се поклоня на 2 мили гроба – майчиния и Белчовия.